ще го взема. Чувам ли се така? По-наблизо. Така? Добре. Здравейте, ние сме отбор Киселите краставички. Съжалявам, аз съм смък. Малко по-различно е. Така, предполагам всички обичате кисели краставички. Добре. Сега, това е Вики. Тя донесе киселите краставички. Това е Калина. Аз съм Крис. Това е Ружа. И това е Пепи, която държи... Кое? Нашият талисман. Добре. Тъй като в последния момент разбрахме, че всичко ще е изцяло върху презентацията, малко ще е като от втори клас, тъй като имах 30 минути да направя цялата презентация. Така, нашата игра, която измислихме, е настолна игра, която изкарва от скуката и забавната реалност. Така, от скучната и забързана реалност. Съжалявам. Добре. Това е нашия отбор. Тук, както виждате, ние изпуснахме вчера колата. Беше доста забавно, със сигурност. Да, да. Така. Правилата и целта на играта всъщност са възможно най-симпъл и най-вече възможно най-бюджетни, защото може с всякакви подръчни материали да направим играта. Нашата игра се състои от 5 различни... Само секунда. Нашата игра се състои от 5 различни буркана, като разбира се, вие може да ползвате каквито искате различни подръчни материали. Идеята е да създадем едно изречение с 5 части от изречението. Сега, няма нужда да преподаваме български, направихме ги в различни цветове. Сега, идеята на играта е, бъркаме в бурканите и теглим различните думи. Като, както виждате, има 5 буркана, т.е. има различни цветове. Всеки тегли по 2 думи. След това можем да сгубим изречения и най-забавното изречение да го изберем ние. Така, тук са... няколко варианта от изречението, които сме сгубили. Странна коза язи на концерт на Фики Стораро с 2 дини подмишница. Срамежлива баба Пена наблюдава в къщата на инфлуенсерите с циркова група. Така, след като вече изберем примерно кое от всичките изречения е най-забавно, човекът, който е измислил това изречение, т.е. което го е сгубил, хвърля зарче. Според зарчето, което е хвърлил той, сменяме цвета на думите по часовниковата стрелка с другите играчи. И тогава вече думите стават абсолютно различни, доста по-забавни и много в никакъв случай смислени. Ето тук направихме снимки на хората, които тестваха нашата игра. Да благодарим на всички отбори, които ни помогнаха, защото осъзнахме, че играта имаше много необмислени неща. И естествено, победителя, който е с най-забавното изречение, печели краставичка. Естествено, имаме и нашия талисман, който ви изпраща поздрави. Сега, имаме малко време, всички бързаме, предполагам, всеки вече иска да се прибира, но ако искате, можем да прочетем някои от изреченията, които на случайен принцип ги издърпахме и всъщност станаха забавни. Последното изречение, което направиха и там горе в дясно в ъгълчето, беше странна Клеопатра яде в затвора с зареден пистолет. Моето е срамежлива ламя стримва с изчезнал папагал на пейка. Друго забавно изречение е ароматен гном подритва циркова трупа в къщата на инфлуенсърите. И една бедна вещица реже с 2 дини подмишница в махалата. Да благодарим на Expertify Printing. Сами, благодарим ти за усилията. Благодарим и ние.